след малко ще бъдат изпратени от тях. Уважаема госпожо Атанасова, относно вашата покана за консултации по обсъждане на състав и структура на Министерския съвет на 22 април 2021 година, заявяваме следното. Още преди конституирането на настоящия парламент, Политическа партия „Има такъв народ“ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас Политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. От тук да се Има ли? Искате ли да изпълните втория мандат изобщо? Трябва първо да го получим. Виждам. Добре.